станера. Най-голямото ми обозира Мудаско е специални ефекти. Видео и фотошоп монтаж. Той е тая Милан Димич. Професионални камери. Данимо. И сада с веселя, позовите най-бъди студио на Бобра. Най-бъди студио на Бобра. Даниел. Продукция плюс камера. Де си Димичо легендо? Ко си ти, бре? Мене Данио послал из Данске да дойдем да те пратим, тражиш драйв. Аха. Значи Данио те послал. Данио ме послал. Подако те послал? А сам Марса, бре. И ти ćeš сада мене да пратиш? Ма не знам да пробам. Ja ću da sviram samo solo onda. Vidi šta. Ajde da vidimo kako će. Ja ne znam šta je bilo. Izvini, Milane. Šta dobro? Ovo je greška je.